Искаш ли да излезеш от състояние на автоматизъм, да спреш за момент и да преосмислиш живота си? Имаш ли нужда от чист въздух? Тогава ти трябва една адска седмица. Ерик Ларсен, бивш военноморски тюлен и един от най-известните ментални треньори в света, ни дава съвети как да рестартираме живота си само за 7 дни. В своята книга Адската седмица той променя представата за приложна психология и лична мотивация. Авторът обръща внимание на индивидуалностите на хората, като съветва как със собствени сили да пречупим ограниченията, които сами си налагаме. Книгата предлага различни техники за самоусъвършенстване, чрез които човек да промени живота си само за 7 дни, като излезе от зоната си на комфорт. Но бъдете подготвени да ставате в 5 и да си лягате в 22 часа, да се храните здравословно, да се занимавате с спорт поне един час дневно, да не водите празни разговори, да не гледате телевизия и да не използвате социалните мрежи, точно както правят военноморските тюлени. Резултатът според автора е повече от обещаващ, защото Адската седмица ще ти даде шанс да влезеш в най-добрата си форма, да разгърнеш целият си потенциал и да се самоусъвършенстваш.